Най-зловещото място на Земята. Освен че свидетели твърдят за отвличания на хора от странни светлини, няма го това място на картата и за капак на всичко има документирани изчезвания на хора от НЛО-та. През 1997 година. Пилот влиза в зоната и изчезва без следа. Последните му думи по радиото: сателити засичат сграда без вход, с странен символ на покрива. Според теории, вътре се извършват експерименти, свързани с промени на човешката ДНК и създаване на хибриди между извънземни и хора. Свидетели твърдят, че са видели същества с светещи очи, които изчезват за секунди. Това ли е портал към друг свят или само началото на нещо по-страшно? Пиши в коментарите. Вярваш ли, че Зона 51 крие извънземна тайна? Последвай ме за още зловещи истини. Зона 51 – най-зловещото място на Земята. Освен че свидетели твърдят за отвличания на хора от странни светлини, няма го това място на картата и за капак на всичко има документирани изчезвания на хора от НЛО-та. През 1997 година. Пилот влиза в зоната и изчезва без следа. Последните му думи по радиото: сателити засичат сграда без вход, с странен символ на покрива. Според теории, вътре се извършват експерименти, свързани с промени на човешката ДНК и създаване на хибриди между извънземни и хора. Свидетели твърдят, че са видели същества с светещи очи, които изчезват за секунди. Това ли е портал към друг свят или само началото на нещо по-страшно? Пиши в коментарите. Вярваш ли, че Зона 51 крие извънземна тайна? Последвай ме за още зловещи истини.